Божествената хармония създаде красотата в цялата природа. От нея черпи вдъхновение и сила всяко живо същество. Светлите мисли, благородните стремежи, добрите постъпки са израз на тази хармония в човек. Върху тях почива неговия живот, здраве и щастие. Когато музиката се съедини с движението, тя е красива. Когато се съедини с речта, става още по-красива. Всеки, който служи на любовта, мъдростта и истината, е външно и вътрешно красив. Силата, здравето, красотата идват от Бога, от любовта Му. Любовта дава цена на всичко. Видите ли истински красив човек, ще знаете, че той живее с мъдростта. Само мъдрите са красиви. Ако искате да бъдете красиви, работете с ума си. Красивите мисли, чувства и постъпки ще спасят хората.